Купуването и продаването на гласове е престъпление. И така, уважаеми зрители, рубриката "Местни избори" продължава с напредването на месец октомври, наближаването на датата за местния вод. Ви срещаме с различни кандидати. Днес няма да ви срещам с кандидат за кмет, ще ви срещна с кандидат за общински съветник, който е първи в листата на БСП. Това е Петър Антонов. Здравейте и добре дошли! Здравей, добре заварил. Така, радвам се, че ни гостуваш отново, този път не като кандидат кмет, като кандидат за общински съветник. Защо на тези местни избори реши да не се кандидатираш за кмет? Силно казано, аз да решавам сам. По принцип, кой го реши? Партията, на която сме представители, има изграден механизъм за определяне и номиниране на кандидатите и ние на конференцията на БСП за община Раковски взехме решение този път на избирателите да предложим друг продукт, нов продукт. Съжалявам, че се изразявам по този начин, но господин Патазов е човек, който отново трябва да бъде показан в общественото пространство и самото заседание реши, че с него имаме по-големи шансове за успех на предстоящите избори. Все пак аз опитах миналия път, сега сме длъжни на избирателите да предложим и друг вариант, а в крайна сметка трябва да покажем, че БСП има силни изградени личности, готови да поемат управлението на общината. Така. Господин Патазов гостува тук, каза своите намерения и също така сподели какво би направил за община Раковски, ако бъде избран за кмет. Той също така е и общински съветник, ти също си общински съветник. Влизайки отново в управлението, ако това се случи след местните избори, имайки опит от 4 години в общината като общински съветник, от сесиите, какво можете да направите, за да се подобри като цяло живота в община Раковски? Ние в изминалия мандат показахме на всички, че може да бъдем една градивна опозиция с своите идеи, не на всяка цена против управлението, а когато е трябвало и сме сметнали за необходимо, сме подкрепили определени техни предложения, както и обратното. Ние също сме правили различни законодателни постъпления на местно ниво, различни наредби, в което дейно участие беше взел господин Патазов. Имаше и негови предложения, които бяха обсъдени от групата на БСП. Бяхме ги предложили на управляващото мнозинство. Някои се приеха, някои не, но така по същия начин и ние ги подкрепихме, не подкрепихме, но какво може да подобрим ние, всички зрители на канала М и потребителите на Фейсбук пространството, видяха нагледно, че в изминалите 4 години имаше една група, която задаваше въпроси и искаше по-добри резултати, по-добро управление, което да бъде почувствано от хората. От ответната група на нашите опоненти мога да кажа, че в общи линии никога не е имало дискусия, ние не успяхме да чуем те дали изобщо могат да говорят и да изразят някакво свое мнение. Имаше за мен занижена работа на общински съвет. Много рядко се провеждаха комисии, които са постоянни комисии към общински съвет и не толкова за толкова важни и наболели въпроси се провеждаха някакви си общи комисии, където едва ли не искаха да опитат да го играем на пазар. Сега сме в неделя на пазара в квартал Секиро, което аз не го одобрях и нашата група като цяло не го одобряваше и аз мисля, че това пречеше доста на работата на общински съвет. От гледна точка изразяване на мнение и правене на политика за хората. Като цяло
Аз също полюбопитствах, също съм потребител в Фейсбук, също гледам канала им. Гледах интервюто на господин Патазов и мога да кажа на зрителите на телевизията, че бях приятно изненадан от конкретиката, която използва и от нещата, които си позволи да предложи и да обещае на хората, като те са съвсем постижими и някои от тях бяха така доста иновативни, като обвързването на такса смет с теглото на буклука на сметта, което изхвърля всяко семейство и всяко предприятие, с участието на младежите по електронен път в управлението на общината. Все неща, които са приоритет на лява партия, каквито представители сме ние, насочени изцяло към хората и към по-доброто тяхно битуване, а и най-важното възможност да изразят мнението си. Тук си позволявам да отбележа, че на първите избори телевизията току-що беше стартирала, след това почти не сме пропускали да отразяваме общинските сесии и живота на общината. Зрителите и избирателите, бъдещите, имат някакво наблюдение върху това какво се случва по време на сесиите конкретно. Така че сега и както и в интервютата, които дават кандидатите, аз тук също така си позволявам да кажа, че и господин Йовко Патазов някак си е доста скромен човек, и който е и човек на действията, но като цяло политиката на БСП често казвате, че е към народа, че е повечето социална. Какво значи това? Значи аз първо искам да поясня някои неща, въпреки че населението наблюдава заседанието на Общински съвет и гледам в предизборната кампания и ние изказвания на определени кандидати, всеки в предизборната кампания иска да заяви, че е бил опозиция на ГЕРБ. Няма нищо такова и хората трябва да го знаят, че единствената опозиция на ГЕРБ в община Раковски беше Българска социалистическа партия и за справка всеки може на електронната страница на община Раковски да направи справка коя политическа сила как е гласувала. Имам предвид основните моменти, общинския бюджет, наредбата за местните данъци и такси, за таксите и административните услуги. Единствената група, която не подкрепяше бюджета и това, което се случва в община Раковски, беше тази на БСП. А сега гледам, някои кандидати излизат и казват, ние бяхме голяма опозиция на ГЕРБ. И как сте били опозиция на ГЕРБ, като същевременно гласувате с тях? И не на последно място, ние сме политическа сила, която много пъти е критикувана от обществото и от населението, че едва ли не се прегръщаме с ДПС и с Движението за права и свободи. Също справка от решенията на Общински съвет искам да кажа на зрителите, че цял мандат общинския съветник от Движението за права и свободи беше в подкрепа на ГЕРБ и изцяло гласуваше с тях. Постоянно за. И да обвиняват БСП, че се прегръща с ДПС е несъстоятелно, а вече върха на пирамидата е назначаването на Общинската избирателна комисия. Всеки съзнателно може да направи справка кои хора от коя политическа сила са назначени и одобрени и там много ясно виждаме, че ГЕРБ са получили едва ли не квотата на Движението за права и свободи и техни активисти са назначени точно от тази квота. А по отношение на твоя въпрос за социалната политика, първо ние си заслужихме правото в този 4 годишен мандат да излъчим председател на социалната комисия в Общински съвет. Това беше Венета Лачева. Беше неин първи мандат и аз смея да твърдя, че тя се справи доста добре с поставените задачи и с ръководството на комисията. Успяхме и с помощта на другите групи да спрем безразборното раздаване на помощи, а раздаването на помощи стана целенасочено с конкретни цели за хора, които
бяха в крайна нужда и се нуждаеха от по-сериозни парични средства. Нали, за пример мога да дам кампании, в които сме участвали, в набиране на средства. Знаеш кампанията с Иван за операцията в Германия. Първо в общи линии ние я подехме и съм щастлив, че наблюдаваме сега резултата доста положителен. И искам да продължим да бъдем така и да бъдем справедливи. Не е случайно той в своето експозе и изказване първата мярка, справедливото плащане и таксуване на такса смет. Сега има домакинство, което примерно живее в малка къща, всъщност е 6-членно семейство и плаща по-малко такса смет, да речем от голяма къща с голяма данъчна оценка, но примерно с един обитаващ. Това нещо просто трябва да се прекрати, за да може кой колкото консумира и колкото буклук изхвърля, справедливо да се заплати цената за общинския бюджет. Другото също така интересно, което е залегнало в нашата предизборна платформа, е активирането на повече младежи за участие в управлението на общината. Патазов сподели, а и това е самата истина, ти също си присъствала на публични обсъждания за общинския бюджет. Обикновено той е сам, макар и в качеството си на общински съвет, някой път един или двама жители на общината. И сега, за да им спестим ние идването, времето и така нататък, сме решили, ако бъдем избрани и гласуват доверие на Йовко Патазов, нашия избирател, да направим такава платформа, за да имаме публично обсъждане, едва ли не преди всяка сесия, за да не достигаме до моменти, минава заседанието на общинската сесия, има недоволни наши съграждани, после идват при нас, ама защо така, ама защо иначе? И мисля, че чулка се получава. Мисля, че тези неща са насочени към хората и към тяхното добро и към тяхното добруване, и аз мисля, че това са акцентите на лявата, на социалната политика, когато хората се почувстват наистина добре, а не само да бъдат притискани от различни данъци, такси, безработица и така нататък. Дали наистина младежите ще поемат тази инициатива, по-младите хора? Интересува ли ги наистина какво се случва? Според теб, твоите наблюдения какви са? Смяташ ли, че биха участвали? Нищо, че примерно е трудно да дойдеш до общината, да присъстваш на обществено обсъждане. Сега, нали, казвате, че евентуално ще им се предостави такава електронна платформа. Биха ли взели участие? Аз мисля, че основен проблем не само пред младите хора, е пред всички жители на общината е притеснението да дойдат в общината, притеснението да застанат лице в лице с местните политици и да дебатират същността на проблемите. Затова мисля, че през електронните устройства, които всички ползват, от вкъщи всеки може свободно да изрази своето мнение, без да се притеснява дали ще се срещне с този, с онзи и какво ще ли да кажат другите. Аз мисля, че за да постигнем това, няма да зависи само от бъдещия кмет, ще зависи от целия общински съвет. Не случайно в нашата листа, в първата десятка, да я нарека, 8 от кандидатите са под 40 години. Значи ние сме взели решение, имаме принципно съгласие да разпространим този модел, да го популяризираме и да включим колкото се може наши приятели, те да включат техни и да направим лавинообразния механизъм, така че всеки да опита и в края на мандата да имаме една група от активни младежи или активни граждани, които вече спокойно да участват в управлението на общината и на града. Така е. Важно е тяхното мнение и участието, не след като се вземат решенията.
Така, предизборната кампания е в своя ход, срещате се с хората, разговаряте. Какви са така най-често споделените им проблеми към вас? Какво искат да се промени в общината? Ами, значи, основното недоволство е, ние няма как да го отречем, че община Раковски тръгна по път на инвестиции, на изграждане на различни съоръжения, но основното, на което наблягат хората и е крайно неприятно, за мен също, е качеството на нещата, които се случиха в община Раковски. Нали, да не се връщаме назад, всички много добре го знаят. Проблемите с изграждането на канализационната мрежа, трудни обществени поръчки, немарливи фирми, лошо изпълнение на строително-монтажните работи. Друго какво бих споделил за училищата и детските градини по същия начин. Също проблеми с обществената поръчка, санкции към фирмата, забавени срокове в началото на учебната година. А и всички ние сме свидетели, че проблем е. Времето е дъждовно, но то може да бъде всяка година така. Ти сама виждаш и жителите на общината и на града виждат, че определено има проблем с отводняването, но ние всички заедно трябва да, като управленци, да седнем на една маса, да се разберем, да видим какви мерки може да предприемем срещу тези природни явления. Сега дъжда е ежегодно, нито е паднал толкова голям дъжд, нито нищо, но виждаш, че улиците са в окаяно състояние и, меко казано, сме почти като малката Венеция. Друго, което ми направи впечатление от цялата предизборна кампания, ти взимаш интервюта от всеки, от различни кандидати. Как да ти кажа, изпъчил се сега кандидата за кмет на Белоземе, настоящ кмет, и ти го питаш какво направи за 4 години, стои гледата ми параклис. Хубаво, ма 4 пъти се наводняваш. Оная вечер бях в района, същата работа. Чакаме кмета от община Раковски да дойде да отвори някакъв канал. Ами 4 години ти сега ли разбра, че имаш такъв проблем и трябва 4 пъти да се наводниш, за да предприемеш някакви мерки. Аз искам по тези въпроси да говорим, а не да ми казва, ми направихме параклис. Направи канавки, шахти, отводни, помогни на тези хора, затова си кмет на това населено място. И определено това са проблемите, както и много често като жител на квартал Секирово ми задават въпроса за проблеми по булеварда, виждаш и ти търговските обекти, какво е положението, натоварено, всеки паркира където си иска. И в едно от нашите обещания към населението на квартала е, че, а и Йовко Патазов го сподели, разширяването на една част от булевард Георги Стойков Раковски с изграждането на повече джобове при търговските обекти, по-голяма ивица. Има възможност и размерите на тротуара го позволяват, а не да правим градинки, които, смея да кажа, се поддържат, меко казано, зле. Повече паркоместа да има. Повече паркоместа, за да може да се освободи движението и да се пътува или кара колело, или върви пеша съвсем по-спокойно в квартала. И това е едно от нещата, които ние искаме да направим, ако бъдем избрани. Тоест, ако бъдете избрани, прекрояване ли следва или всичко наново? Как точно го виждате? Подобряване, прекрояване, някои неща наново? Ами аз преди маничко споделих, че най-пагубният вариант е да няма последователност от едно управление към друго. Значи тук идеята е да има надграждане и основният акцент на това, което ние ще държим и като съветници, и като управленци, по-добрия контрол и по-доброто изпълнение на всички строително-монтажни работи, свързани с инвестиции на територията на общината, да не допускаме
грешки от предходни мандати, но естествено ще вземем и положителното и ще се опитаме да го надградим. Или нашето мото е отново към хората, с по-малко пари да направим повече неща, без да прекрояваме бюджет или метод на управление. Добре, и към финала на нашия разговор да обобщим вашите предимства, какви ще бъдат, ако бъдете избрани. Могат ли да се обобщят? Какви предимства имате вие пред другите партии? Нашето основно предимство е изписано и на слогана на нашите агитационни материали, казва се за хората, постоянно за хората, за обществото, и ние сме наясно, и ти може би го знаеш, че политика означава да правиш нещо за хората и за населението. С номер 1 на 25-ти, който ни хареса, на избирателните урни. Добре. Значи, уважаеми зрители, аз ви казвам, номер 1 е за политическа партия БСП. Представих ви Петър Антонов, кандидат за общински съветник, и най-важното отново да ви призовем да гласувате. Нека в този ден да има висока избирателна активност, за да може да се вземе най-доброто решение. Благодаря ви, господин Антонов. Благодаря и аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.